винаги съм чувал, ама как мога аз да се изхранвам на минимална работна заплата и така нататък. И за съжаление, отгоре, абсурдно е да си на 48 години и да си на минимална работна заплата. Какво си правил на 20, на 22, на 24, на 26, на 28? Защо не си юристка, защо не си лекарка, защо не си програмистка, защо не си нещо повече? Минималната работна заплата е, забележете, стартова заплата за човек, който завършва училище и няма знание, квалификация и специализация. Идеята на минималната работна заплата е да се оцелее от 18 до 25-6 годишна възраст. И изобщо не се очаква минималната или нискодоходната заплата. Значи всеки човек над 30-35 годишна възраст трябва да изкарва малко над и съответно много над средната работна заплата. Ниските заплати са отредени социално-обществено-икономически за младите хора. Говоря за 18, 20, 22 годишни. Средните заплати са отредени за 33, 35, 38. 40-45 годишни вече имат знания, опит по електротехника, автомеханиката,